наркотики, тако, тата, ти, както чем я не стрени, математика, къд сруби, я сруби, багари, да, били. Въпросът, господин президент Зеленски, защо направихте недосегаен за правосъдието господин Брендо? Защото престъпник в европейски мащаб, Зеленски го направи недосегаем за европейското правосъдие. И защо вие считате, че този сайт е нормално да съществува? Аз не знам доколко вашата аудитория е погледнала циничната, просташката позиция на украинското посолство от вчера, но тя казва всичко. Какво казва? Тя казва ясно, че всъщност сайта е изцяло в рамките на украинското законодателство. Този сайт е създаден с научна основа. Ако някой е забрал историята, Аушвиц е създаден със същата легенда на времето и че този сайт се бори за правата на Украйна. Тоест избиването без съд и присъда е част от украинското законодателство. Так казва вчера украинската посланничка. Чувам, че е бил финансиран с американски долари. И другото, което е, че там дори е попаднал и Кисинджер, нали, за цвят. Разбира се, че Хенри Кисинджер е в списъка на миротвореци, не само той. Но аз не искам да спекулирам кой как финансира сайта, защото нямам такава информация. Аз казвам нещата, които са видими, които са достъпни и които не смущават нас, Европа. От вас очакваме нещо простичко. Правосъдие за господин Брендо, защото вие го скрихте, защото режима на Зеленски с тежки корупционни сделки го направи недосегаем за европейското правосъдие, в това число за българското. Как се крие Брендо, който е обявен за кокаинов крал? Там има ли някаква легенда? И не без основание. Има ли някаква легенда около Зеленски? Е обявен за кокаинов крал. Един изключително интелигентен, добре подготвен човек. Той беше арестуван в Украйна. И 3 държави, Италия, Румъния и България, го поискахме. И господин Зеленски го направи украински гражданин за часове и се опря на украинската конституция, че след като е украински гражданин, Украйна не може да го предоставя на когото и да е. А това, че той е съсипал живота на хиляди хора в Европа и в света, това не е проблем за господин Зеленски. Той съсипа живота на половина Украйна, така че сега тук на някакви десетки хиляди тровени от наркотици, съсипани семейства, съсипани съдби, него това какво да го притеснява? Той по този начин го направи недосегаем. И втория въпрос, разбира се, за сайта. Ако за нас, Европейския съюз и НАТО, това е приемливо, да излезем и да кажем честно. Украйна може да избива където, когато и както иска. Украинци, руснаци, европейци, американци, но да кажем, че за нас това е приемливо, защото иначе сме част от тази жалка сган, която господин Зеленски командва по начин, по който ние сме му разрешили. Доколкото ви разбирам, той се обгражда с хора, които са му верни и които изпълняват неговите възгледи за това как да управлява Украйна. Никой не се смути от факта, че член на делегацията от украинска страна, която преговаряше за поставяне край на военните действия и започване на мирни преговори, беше застрелян пред камерите след края на един от преговорните процеси. Никой не се смути от този факт. За нас това са, ние сме по-така широко скроени хора. Убили там някакъв сега. Важното е Зеленски да бъде подкрепен в този му вид, в тази му война, която носи само смърт и безумие. Thierry on Twitter wrote that everyone who touches Zelensky resigns, which is interesting. After failing the UK at every opportunity to serve globalist interests, Boris Johnson resigns as Prime Minister, to which the Russian Kremlin expressed good riddance. Italian Prime Minister Mario Draghi, who helped deliver Italian weapons to Ukraine and rallied support for Ukraine's entry into the EU, announced his resignation. Last month, Estonian Prime Minister Kaja Kallas expelled the populist center-left Centre Party, claiming that she needed to form a new government to support Ukraine in their war against Russia. And on Thursday, Kallas officially resigned as a formality to form a new government, which she has already reached a consensus between the center-right Reform Party, the Social Democrats, and the conservative Fatherland Party to form a new 3-party government to
to support Ukraine. And Sri Lanka's president, Gotabaya Rajapaksa, who supported the Ukraine despite sanctions crippling his own nation, emailed in his resignation after fleeing the country. Beyond resignations and beyond meet and greets with Ukraine's puppet President Zelensky, we have also just seen the assassination of popular anti-globalist leader Shinzo Abe, and the dramatic loss of confidence expressed by the people towards Macron, Trudeau, and Biden. What is happening here? On Celia Farber's The Truth Barrier, Catherine Austin Fitts explains that we are seeing a clean-out or political castration of leaders. Draghi, Johnson, Biden, Macron, Abe. Their political capital is exhausted, and/or they will not push the next wave aggressively. Mr. Global is looking to bring in a whole new round of fresh, meaner leadership. Forever war, which has so drained our nation's vitality, now threatens to plunge the world into the unspeakable horror of nuclear Armageddon. We have surrounded Russia with missiles and military bases, something that we would never tolerate if the Russians did that to us. And statements from our government officials and think tanks lay out the goals for the Ukraine war: regime change in Russia, the overthrow of Vladimir Putin. This is what President Biden has said is our purpose in the Ukraine. The disabling and exhaustion of the Russian military and the dismembering of the Russian Federation. None of these objectives have anything to do with helping the Ukraine, which of course was the pretext for our involvement in the war. That's when our leaders told us that we were there for a humanitarian mission. But they've since acknowledged that there is a broader geopolitical agenda and that Ukraine is simply a pawn in a proxy war between the United States and Russia. Like teenagers playing World of Warcraft, these warmongers inside U.S. leadership draw up war games and scenarios and pretend that a nuclear war is winnable. That is a dangerous lie. Today, America has broken off practically all diplomatic contact with Russia, so that communication has indeed become little more than an exchange of threats and insults. FDR met with Stalin. JFK met with Khrushchev. Nixon met with Brezhnev. Reagan met with Gorbachev. Can't Biden meet with Putin? Can't we at least begin a conversation? Guten Tag. Heil Zelensky! Hi, Zelensky. Schneller! Leopards! Heil Zelensky! Маскирани, въоръжени и преминали през военна подготовка. Така изглеждат бойците от десния сектор, които се превърнаха в ударната сила на Майдана, довела до свалянето на Виктор Янукович. Крайните националисти обаче са на път да се превърнат в една от пречките за интеграцията на Украйна в Европа. Бойците от десния сектор често са наричани бандеровци заради своя кумир Степан Бандера, идеологът на украинския крайен национализъм. Роден през 1909 година в малко селце, което влиза в състава на Австро-Унгария, Бандера вижда ужасите на Първата световна война.
След Версайския мирен договор, родното му място преминава в границите на Полша. Едва на 19 години той се присъединява към Организацията на украинските националисти. Бандера бързо расте в иерархията. През 1932 година той е ужасен от безпрецедентния съветски геноцид, известен като Гладомор, когато милиони украинци буквално умират от глад заради политиката, наложена от Йосиф Сталин. Бандера решава, че Украйна трябва да бъде независима държава. Участва в няколко покушения срещу полски политици, а през 1934 година е осъден на смърт заради показното убийство на министъра на външните работи на Полша Бронислав Перацки. Впоследствие тя е заменена с доживотен затвор. Когато нацистите атакуват Полша, той излиза на свобода и оглавява въоръженото крило на организацията. Нападението на хитлеристка Германия над Съветския съюз е началото на възхода на бандеровците. Паническото отстъпление на Червената армия е придружено с масови убийства на украински националисти. Най-жестоки са погромите в украинския Лвов. На 30 юни 1941 година Степан Бандера обявява създаването на независима Украйна. Украинският легион Нахтигал нахлува в Лвов и започва масово клане на поляци, руснаци и евреи. Избити са няколко хиляди души. По-късно тези отряди създават една от най-жестоките дивизии на Вафен СС – Галичина, съставена от украинци. Нарастващата сила на националистите карат Адолф Хитлер да разпореди ареста на Степан Бандера. Той е пратен в концлагера Заксенхаузен, където прекарва следващите 3 години. През 1944 година е освободен, за да оглави съпротивата на украинските националисти срещу настъпващата Червена армия. След капитулацията на нацистска Германия, Бандера продължава партизанската война в границите на Съветския съюз. Бойни групи от оцелели есесовци от украинската дивизия Галичина извършват множество атентати, но съпротивата им е сломена. Степан Бандера е убит посред бял ден пред дома си в Мюнхен през 1959 година от агента от КГБ Богдан Сташински по лична заповед на Никита Хрушчов, който също е украинец. 69 години след капитулацията на Германия по улиците на Лвов с тържествен марш се отбелязва паметта на бойците от Вафен СС Галичина, този път от привърженици на десен сектор. Joining the fucking army so I can get my shekels faster. Volume A. Volume A. Volume A. Volume A. И Хитлер не е успял да постигне това, което виждате на снимката. Това е, от едната страна е Александър Оскар, председател на еврейска организация Шалом. А до него е, както виждате, Володимир Зеленски, фюрер на Украинския райх. Сега това нещо, евреин да напира, да се снима с фюрера и най-голям антисемит, е пълен абсурд. Това и при Хитлер не се е случвало. Режима в Украйна е до такава степен антисемитски, че отправя искания Израел да плати обезщетения на Украйна, защото в Голодомора през 30-те години голяма част от болшевишките офицери били евреи.
Това е така подигравка с евреите, че няма на къде. Значи в Украина има антисемитско законодателство. Преследват се евреи. Тези там всички от Азов и всякакви фашисти, те не могат да понесат евреите. Върха на всичко това, ето този субект Володимир Зеленски, а Александър Оскар, председател на еврейска организация Шалом, напира да се снима с него. Vogliamo ringraziarti, Vergine Madre di Dio e Madre nostra amatissima. Zelensky went to the Vatican in a black sweatshirt with the emblem of the UNO, Ukrainian Nationalist Organization. He gave the Pope an icon with a black silhouette instead of Christ, which is outright Satanism according to church canons. He plopped into a chair before the host. For those unaware, this is a gross violation of etiquette. And he didn't pay much attention to Pope Francis's peaceful initiatives. Italians considered that rude. I'm sure this whole comedy was a distraction. The central communication of Zelensky took place not in the Pope's office, but in the next room. Oh, this episode deserves special attention. It seemed to me like a meeting between a priest and a devil. This was in the spring of 2022, in the midst of war in Bucha. Look at these scenes. Do you see a patch on the sleeve of one of the guys near Zelensky? Я думаю, ми навіть з вами не можемо розглядати можливість. Не можемо. The Ukrainian flag is upside down. A local would have been shot on the spot for this. But this guy is okay. Do you know why? Because he has the right to. He is a foreigner, like everyone else around Zelensky. In fact, judging by their pronunciation, they're British. My name is Scott Ritter. Allow me to introduce myself for those who don't know me. I'm a former United States Marine Corps intelligence officer. I participated in Operation Desert Storm and served as the Chief Weapons Inspector for the United Nations in Iraq. Мама, будь ласка, тата, забери сюди. Що є, дівчина? Тату, будь ласка. Чого ви йдете? Що ви настояти? А хто ви? Хто ви? Чого? Священник? Якої? Ви мене не штовхаєте. Чого ви мене впихуєте? Українське православ'я. Дозвольте. Ні, не дозволяємо. Громада не дозволяє. Чого ви мене толкаєте? Твоей царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Господь! Господи, услыши молитву мою. Скажу вам ще одне. Бажаю пострадати за Христа. Дуже прошу вас, браті і сестри, мене ждуть Служба безпеки, у мене є 2 ангели, спасі Господи цим хлопчикам, що вони, дай Бог їм всього самого найкращого, і в них буде. А ви розступіться, а вам благословення подасть блаженніше. Через те ви мене не задержуйте, відпустіть з миром, щоб їх не наказували. Я заради них, я не боюся за себе. Через те благословення вам дасть блаженніший, і хай хранить вас. Ми з вами, владика!
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанні, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні в ці святі хвилини 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю. Тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся. Дякую. Шановні народні депутати, шановні українці, доброго дня, пане президент. Бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду. Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович. Ви головний зрадник в країні. Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили виступ. Пане Зеленський, ви можете скільки завгодно призначати своїх друзів, знайомих на керівні державні посади, але ви перетворюєте цю країну на мафію, на філіал мафії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Що це відбувається? Зеленський виявляється толерантний до того, що керівник Офісу президента є головний корупціонер в державі. выяснили. Дим опять пошел, Дим опять вернул. Это не вопрос. Это не... Это... Шановні колеги, ми завершили виступ, переходимо до прийняття рішення. Представителите на новия световен ред искат да разцепят православието на части, според преосвещеният епископ. След това да го отслабят и по този начин да отслабят човека, така че той вече да не може да достига святост, да престане да бъде образ Божий. В състояние на война сега виждаме това, което от медиите може да се снима, докато аз за последен път бях 2019 година, всъщност не 2020, да не ви излъжа, и тогава нямаше още такива видими събития военни.
макар че на изток си имаше така локално. Но духовният живот на Украинската православна църква, която е към Московската патриаршия, така се и титулува, макар че са независими от нея, но една изключително развита и духовно богата православна църква. Там епископата, духовенството, монашеството, манастирите, всички са в едно цветущо духовно състояние, уредено. Църквите се пълнат с енорияши на големи празници, всяка неделя дори. Там можах да видя едно мечтано събитие, което тук в България така ни се иска, нали, така по този начин да бъдат пълни църквите, както там виждах всяка неделя. Но специално в Киево-Печорската лавра, която е едно изключително място, пълно с благодат. Там има толкова много нетленни мощи на светци в близките и в далечните пещери. Там е такава богата градина на Божията благодат и непрекъснато енорияшите пристигат за поклонение. Там в всеки един момент може да се измоли, може да се види някой, който се моли. Духовенството, свещениците, всички са така с ерудиция, с уважение от страна на миряните. И когато човек се докосне до такава високо уредена и благодатна църква, неминуемо усеща Божието присъствие. Специално мога да цитирам през месец юни 2019 година, когато негово блаженство митрополит Онуфрий имаше троен празник, 5 години от неговата интронизация, денят на неговия светец закрилник Онуфрий Велики и по повод 75 годишната от неговото рождение. Имаше много гости от чужбина, всички митрополити, епископи се бяха събрали. Пиршество на вярата и площадът на лаврата беше изпълнен с многохиляден народ, които бяха дошли, за да участват молитвено в светата литургия. И това, което мога да кажа за Украинската православна църква с нейн предстоятел, блажени митрополит Онуфрий, е, че тя е една жива, благодатна църква, в която хората усещат Божието присъствие. Самият митрополит Онуфрий като личност, за него много може да се прочете и да се види, но от кратките лични контакти мога да препотвърдя това, което всички казват за него, че той е един смирен, достопочтен архиерей, надарен от Бога с мъдрост, с търпение и най-важното и с любов. И това, което за жалост виждаме като гонения спрямо Църквата Христова, аз мога така смело да нареча Украинската православна църква към Московската патриаршия с предстоятел митрополит Онуфрий, че тя е Христова църква, която е в гонение, защото Господ казва: мене гониха и вас ще гонят. И ние виждаме изпълнението на Христовите думи в този момент. Състрадаваме с нашите православни братя християни там. За жалост не бихме могли с нищо друго да им помогнем. Най-важното оръжие, което имаме и най-силното, е молитвата за тях и ние го правим. Специално в Ловчанска епархия ние на всяка света литургия поменаваме и изказваме добавки към ектениите за размирици и междуособици, като изрично упоменаваме, че това е в нашата братска Украйна.
Споровете са за това, че Киево-Печорската лавра е, мисля, може би най-големия манастир в православен в света. Даже не знам и католически дали има такъв, не мога да кажа. Но прехвърляйки моите така знания и представи за православните манастири в света, може би друг не мога да намеря такъв. И това съм го споделял и с духовници от Украйна, нали, те са на същото мнение. Аз мисля, че в този случай тази враждебно настроена религиозна структура ПЦУ, която се поддържа от правителството в Украйна и старото и сегашното, аз мисля, че целта им е един трофей. Значи, добивайки власт върху Киево-Печорската лавра, те по този начин биха се окичали така гордо с това каква сила те обладават и как могат по този начин да си позволяват и да печелят каквото си поискат. Но Бог порога не бива и аз не знам с колко мъки, с колко жертви би свършила тази трагедия, но неминуемо ще се върне отново при каноничната църква. Ако така се погледне малко повече върху личността на така наречен митрополит Филарет, значи в 1990 година той участва в избора за московски патриарх, но не е избран и след това той решава да създаде автономия в Украйна. Човек, който е с изключително силни амбиции. Човек, който не търпи да бъде в сянка. И 1992 година, след като той прави опит за откъсване и за алтернативна църква в Украйна, откъсната, не става въпрос за автономия в рамките към Московската патриаршия, а за откъсната. И тогава, 1992 година, Архиерейския събор на Руската православна църква снема неговия сан и неговото достоинство като митрополит на Киев и тогава вече се произвежда избор за митрополит Владимир. 1994 година въз основа на неговата изключително силна разколническа и арогантна дейност сред християните в Украйна, пак от страна на Архиерейския събор на Руската православна църква, той е под анатема. Но той продължава тази своя дейност. Впоследствие се титулува вече и Украинска православна църква КП Киевски патриархат и той се самотитулува Киевски патриарх, като единствените, ако мога да кажа, религиозни структури, не църкви, които влизат в контакт с него и които го признават до някъде. Това е Алтернативния синод в България. В Черна гора има едни разколници и в частност Македонската православна църква, която е в схизма. От тук нататък той продължава тази паралелна своя дейност, намирайки подкрепа в националистичните радикални движения в Украйна. И вече след като през 2014 година се случват събитията на Майдана, тогава така идва неговото време. Макар и че и преди това националистично движение е доста силно залегнато в украинския живот. И така той си поддържа своята структура, като негово духовно чедо може да се каже, че и сегашният така наречен митрополит Епифаний, който е ръкоположен подсилен от него за монах, за иеродиакон, за монах, за иеродиакон и за ръкоположен за епископ. В последствие обаче неговите амбиции не спират само до тук и когато властите вече в самата Украйна така са в тази посока и те, за да се създаде на национална основа нещо, което те целят, стремат от една страна, от друга страна да разбият православието, създавайки нещо ново.
и вече като в преговорите си с Константинополския патриарх Вартоломей вече се спира на лицето на така наречения митрополит Епифаний. Казвам го така наречен, защото цялостното му, всичките му ръкоположения, те са направени в период, в който митрополит Филарет е бил лишен от сан, лишен от длъжност и в анатема дори. Така че всички тези ръкоположения, които са станали, тази изградена по настоящен повечето лица са от тогавашното време, те нямат тази благодат. Защо тук вече и Константинополския патриарх това нещо си е затворил очите, е много странно, защото при избора на митрополита Онуфрий през 2014 година той изрично изпраща писмо поздравления. В рамките в деня, в който митрополит Онуфрий е избран за митрополит на Киев и на цяла Украйна, той получава поздравления от всички поместни православни църкви, включително от Константинополския патриарх Вартоломей, в който той го насърчава, признава го, като приемник на апостолите да бъде в тези земи. Също така пожелава молитвено, че ще се моли Господ да му дава благодат и мъдрост и така нататък. В 2016 година на една православна конференция, в която участва и Константинополския патриарх Вартоломей и митрополит Онуфрий, той отново писмено препотвърждава своето признание към митрополит Онуфрий, зачитайки неговите достоинства, неговите качества. А по това време тази Киевска патриаршия с митрополит Филарет, тя си съществува паралелно. Значи дума не става през това време за това, че Константинополския патриарх се отнася негативно към митрополит Онуфрий за сметка на митрополит Филарет, който се титулува, даже да кажа бивш митрополит Филарет Денисенко, който ние така го наричаме, за да го разпознаваме, защото по духовно му той вече няма това име, тъй като е и лишен от сан и анатемосен. И още нещо само ще допълна от моите лични впечатления, от моите лични разговори, когато бях в Украйна, какво ми споделиха тамошните свещеници, че свещениците от структурата на митрополит Филарет, така наречената Киевска патриаршия, кръщават своите деца в лоното на Украинската православна църква с митрополит Онуфрий. Защото те знаят, усещат къде е Божията благодат. И макар и да са се поддали под някакви политически при други подбуди на това, че те са въвлечени в някаква такава дейност полуполитическа, но те търсят за децата си най-доброто. Це ми вже стіну привезли. Так, зайшла вертикально. Це вже стіну привезли, хочемо стінку цю валити, тому що вона тут не кинулася всім містом брали. Це метрів 7 пішла. Так, так, так. Ось там, саме местни очевидци станаха свидетели на факта как две от ракетите неуспешно са се изстреляли, за да порезат руските ракети и променяйки траекторията си, са паднали в самия град. Най-малко две
такива ракети, тъй като за това имаме видеопотвърждение. Видеопотвърждение, на което се вижда как се променя траекторията на изстрелената противовъздушна зенитна ракета и как пада в рамките на самия град. Една от тези ракети, за съжаление, удари православния събор Свето Преображение Господне, изключително културна забележителност, голяма културна забележителност на Одеса. Въпреки че веднага след това попадение Русия беше обвинена за тези атаки, характера на щитите и следите по стените ясно показват, че те са следствие от зенитна ракета, от противовъздушна ракета. Самите украински източници публикуваха снимки със следи на тези поразяващи елементи в мрежата, а след това започнаха срамежливо да ги трият. Има и друга информация, че всъщност не са само две, а са много повече ракетите, които са били некачествено използвани от страна на украинците, но сами разбирате, че няма как да разберем това, след като има жестока цензура, която ограничава достъпа до информация в рамките на Украйна. Факт е обаче такъв. Това е изключително безпрецедентен случай от самото начало на специалната военна операция в Украйна. Значи най-малко говорим в момента за 5 такива ракети на противовъздушната отбрана, които са паднали в центъра на Одеса. Никога преди това толкова много украински зенитни ракети не са се отклонявали, не са се проваляли след изстрелването. И обяснението е съвсем просто. Одеса е защитена по остатъчния принцип. Какво означава това? Това означава, че противовъздушната отбрана на Одеса е на изключително ниско равнище. До сега Одеса беше пазена от така наречената зърнена сделка. Руснаците избягваха да атакуват, защото бяха поели ангажименти, но след като зърнената сделка се провали, вече нищо не пази Одеса. Освен тези противовъздушни системи, които са били останали от времената на Съветския съюз и тези, които са дадени от щатите. Проблема е такъв обаче, че този остатъчен принцип на практика вкара в тези системи изключително некачествени боеприпаси, особено пък когато говорим за съветските боеприпаси, които са останали. Предполага се, че дори зенитните ракети за комплексите С-300 в града са били доставени в неприоритетен порядък и са включвали боеприпаси наистина с сериозен изтекал срок на годност. Като цяло недостига на ракети за съветските системи за противовъздушна отбрана става все по-наболял проблем за въоръжени сили на Украйна. Доставките на западните комплекси пък просто не отговарят на нуждите на Киев и няма достатъчно боеприпаси за тях. И САЩ и НАТО имат ограничени възможности за удовлетворяване на нуждите от ракети, дори и за системите Patriot, които бяха по една или друга причина дадени в Украйна. Все по-често въоръжените сили на Украйна трябва да използват нестандартни ракети, като по този начин рискуват естествено да поразят собствените си граждани и собствените си градове, на което ставаме свидетели. Всъщност всичките тези удари, които се случват в рамките на градовете, не идват от руските ракети, а са следствие на неудачно паднали ракети от системите за противовъздушна отбрана на Украйна. Специално пък за днешния случай дори се появиха и версии, че атаката срещу Светопреображенския събор в Одеса е била и преднамерена на фона на тази вакханалия спрямо православната църква в Украйна. Знаете много добре, че напоследък тя е и забранявана от страна на киевския режим. Фактът е такъв, че вече просто и няма откъде да се вземат ракети и за съветските системи, които биха могли да защитят Украйна, Одеса в случая. Така че съвсем в близко време, съвсем в обозримо бъдеще, самите украинци няма с какво да има да стрелят по руските ракети. Междувременно украинската противовъздушна отбрана успя да порази Одеса, за съжаление, много по-жестоко, отколкото самите въоръжени сили на Руската федерация, чието удари, пак повтарям, са изключително избирателни и са насочени преди всичко срещу военни обекти и инфраструктура, за което имаме потвърждението и на западноевропейски специалисти и военни експерти. Боже мой, все, собора нема. Ребята. Таліван, а є вода, де у нас крани якісь? Що, чим тушить? Крана там, а де шланги? Що на шланги?
Боже мой, ребята, больше нет Преображенского собора. Ребята, больше нет Преображенского собора города Одессы. Все. Вчера послужили службу. Боже мой, кто бы мог представить? Что ж делать? Господи помилуй. Одесситы, приходите спасать, тушить собор. У нас больше с вами нет Преображенского собора. Увы, мы послужили, помолились немножко. Я вас всех предупреждал и говорил это. Но собора, вот там алтаря нету, у нас больше. И все больше полностью все разрушено. Абсолютно бесстрашно. Люди даже не хотят бояться то, что может упасть. Люди хотят навести порядок. И чтобы уже к вечеру зашла Святого Николая. Давайте нашего Любчика сюда под стеночку поставим. Люди так работают организованно, так быстро. Дай Боже им всем здоровья. Посмотрите, выходной день. По всему городу произошли разрушения культурных центров, собора. И люди не сдаются. Люди работают со скоростью света. И дай Боже, мы сегодня уже наведем порядок в нашем соборе. Нашем мученике. Неуспешен залп, зенитен, срещу руски ракети, който залп на практика, променяйки траекторията на ракетите, които са участвали в този залп, попадна върху една от светините, православните светини на православния свят. Свето-Преображенския събор на Одеса. Изненада се, когато така чух мнението им. Не знам кога е правено това видео с тях, но материала, който беше пуснал точно преди видеото с тях, техните думи, мнението им и това видео от ситуацията в Украйна просто се получава голямо несъответствие. От една страна, принципно становище на църквата е ясно. Всяка война е агресия и всяка война е зло. Но когато самите отци посочиха един такъв случай, който оправдава воденето на война, дори така както се изразиха, длъжни са тези, които е нападнато отечеството им, да се защитят, да защитят страната си, домовете си, народа си. И двамата посочиха отец Паисий в случая с гръцкото въстание, когато народът е въстанал. Той цитира думите на един от участниците в въстанието, който казва, че ние въставаме, воюваме в защита на своята вяра, на православната си вяра и за свободата на отечеството ни, освобождението на отечеството ни. И материал, който е непосредствено преди видеото с тях, показва как вярващи хора от Украйна се обръщат към властите в страната, държат портрети на свои деца, които са загубили в войната, които са се сражавали в защита на отечеството си. И тези хора, мъже и жени, се обръщат към властите и се молят: оставете ни едничкото, което имаме. Оставете ни вярата. Тези храмове, в които сме кръстни, които сме кръстили нашите деца, в които някои от тях цитираха как тези младежи войници, които са загинали на фронта, са
искали след връщането им фронта отново да отидат в тези храми, които са били кръстени. И тези хора се обръщат към властите и молят: оставете ни, дайте ни тази възможност, не ни отнемайте възможността да се молим, защото това ни остана, вярата ни остана. Загубихме това, което е най-ценно за нас, остана на вярата ни. И предвид на това превземане на храмове на Украинската православна църква, често с съучастието на и духовенство, и последователи, вярващи от православната църква в Украйна. Храм, който е построен от последните 20 години, започна строителство, защото от разколническата църковна структура са отнели храмът на църковната община от Украинска православна църква. Общината с свои средства, сили построява нов храм и сега този храм е запален. На други места с фадроми и булдозери се разрушават храмове. И когато се види това нещо, се вижда, че в Украйна, наред със страданието от войната, има и друга агресия, има и друго страдание, което в случая при съучастието и в голяма част от участието на властите, голяма част от фанатизирани, силно така превъзбудени хора, националисти, когато вършат това спрямо свои сънародници. И ето в случай тогава кой е агресорът? На практика очакваме, когато тази страна е на Украйна нападната, да, самите хора защитават отечеството си. Но ето, че има и такива украинци, които търпят насилие заради вярата си. Защо? Защото украинските власти считат, че Украинската православна църква с митрополит Онуфрий е проводник на руски интереси. Православна църква, която от самото начало осъди агресията. Миналата година обяви своята, прекъсна връзките с Руската православна църква. Събира изключително огромно количество помощи за пострадалите и е плътно с народа си в това страдание. Показала и доказала, че е майка на този народ, като майка се грижи за своите деца. И в същото време властите и голяма част от силно така с силно така националистически разбирания хора не могат да търпят своите сънародници, които изповядат православната вяра. Тази църковна структура, която се създаде преди няколко години с съществената роля на Константинополската патриаршия, която основателно не е призната от повечето православни църкви. Защо? Защото има много проблеми с иерархията, неръкоположени лица, които са обявени за свещеници, архиереи, и самият народ, самите украинци виждат това. И колко години търпят гонение, знаят хората и сега се виждали лицата на тези, които превземат храмовете с това насилие. Палят църкви, разрушават църкви и в следващия момент отиват в храмовете на православна църква в Украйна и се молят. Това красноречиво говори каква е и вярата им, какви са така и
възгледите им, какви са. Става въпрос за силно изразен национализъм. Религията, която не е православната, вярата не е православната вяра, а вярата е Украйна над всичко. Това е един силно изразен национализъм, не търпящ нищо друго. И това е спрямо хора, които идентифицират себе си и са показали, че са украинци. А какво да кажем за тези хора, които считат себе си за свързани с Русия? Считат себе си за етнически руснаци. Чудно ли е това нещо? Чудно ли е за една Украйна, в която се заражда държавността в древната руска държава? Цар Владимир, княз Владимир, което кръщава народа. Чий цар е? На украинци, на руснаци. Там в Киев е кръщението на руския народ. Кой народ се е кръстил? Украинския народ там ли е кръстен? Или руския народ там е кръстен? Или един народ кръстен, от който произлизат тези два народа? Нещата са толкова ясни и очевидни. От 17 век Киев, след там толкова междусловици, монголско робство, полско нашествие, от 17 век Киев е голяма част от Украйна е в Руската империя. След болшевишката революция 70 години Украйна е интегрална част от Съветския съюз. Границите, които са определени, не включват и не обособяват някаква етнически обособена територия, в която живее определен народ с етническо самосъзнание. Самосъзнанието на населението в Украйна, които са в юго-источна част и източната част, и тези, които са в западната част, има голяма разлика. Имало е такива тежнения за независимост, имало ги, но има много хора, които считат себе си за едно целия руски народ. Чудно ли е, че след толкова 4 века заедно САЩ са много по-млада държава? Може ли източните щати да кажат, че са по-американци или примерно тексасците да не са американци, тексасците да опитват да се отделят от тази нация. Те имат едно общо минало, толкова години в една държава са били. 400 години са в една държава. Нормално е да има хора, които това са семейства, които са роднини, близки, които са в днешна територия на Русия, в днешна територия на Украйна. Нормално е да ги има тези хора, иначе би било странно това нещо. Но ето, че има такава нетърпимост към, и това не е от сега, преземането на храмове, тази нетърпимост към Украинската православна църква не е от сега. Още първият президент след преврата през 2014 година, Петро Порошенко, той замисли създаването на този проект, тази църковна структура, православна църква в Украйна, която с действието на Константинополският патриарх беше обособена. Той даде томос за самостоятелност на тази църковна структура. Затова малко по-късно искам да кажа нещо за това, защото има важно нещо, което да се каже за това, но ето, още по времето на Петро Порошенко, това е от 14-та година до 19-та година, когато беше избран президента Зеленски. Още 19-та година, в края на неговото управление, беше замислен и обсъждан закон, който да забрани Украинската православна църква.
Така че това и още от тогава имаше, това даваше повод за тези силно националистически настроени хора, дори с насилие да превземат храмове и да ги присъединяват към православната църква в Украйна. Казахме, това е отношението спрямо хора, които считат себе си за украинци, но не искат да се разделят, не искат да напуснат Украинската православна църква, защото знаят какво са получили, какво им дава и виждат другите хора, кои са. Спрямо онези, които имат руско самосъзнание, за тях няма да бъде пресилен да кажем, че няма живот в Украйна. И това не е от сега.